Знаете ли, моите наблюдения са, че през последните 15 години поне някоя политическа група използва предложението за замразяване на депутатски заплати, намаляване на партийни субсидии, като опит да мобилизира електорат. Това ли направихте и вие, като предложихте и беше отхвърлено? Няма избори. Изборите минаха точно преди един месец, така че предложението ми не е мотивирано с някакви предизборни. А защо го направихте? И защо не срещнахте подкрепата на своите колеги? Защото е нормално. Защото вие ходили ли сте в казармата? Не, за съжаление. Така, в казармата, всяка една казарма имаше един лозунг. И той беше много правилен. Думата учи, примера води. Защо българският народ не вярва на българските политици, на така наречения елит България? Защото те много говорят, друго правят. С личен пример можеш да убедиш обществото да спазва закона, да следва някакви цели или да търпи някакви лишения. И когато на хората им обясняваш, че няма пари, по една, втора, трета причина, като почнеш шотландския сняг и стигнеш до войната в Близкия изток, се намира един комплект от причини, поради които ти казваш, бе, ситуацията е трудна, няма пари за това, няма пари за онова, няма пари за трето, пето и шестнайсто. Като почнеш от образование, здравеопазване, пенсии и така нататък. Честно да ви кажа, аз мисля, както и повечето хора, които ни гледат, вероятно, че депутатите в българския парламент не са опрели до тези 100 лева увеличение. И въпреки всичко не мога да разбера какво е това запъване. Точно поради тази причина. И чувството, че си вдигате топката, за да може отсрещни да забие. Не си вдигам топката. Аз винаги правя това, което мисля, че е правилно, и говоря това, което смятам, че е правилно. Вярвам, така че въобще, ако някой ми каже, че в моята практика, като човек, занимаващ се с обществена дейност, днеска съм говорил, на утре съм правил друго, нека да дойде да го каже. Смятах, че е морално и нормално, когато обясняваш на обществото, че трябва да търпи лишение, първият, който да даде пример за това, че не си вдига заплатите, защото примерно 3% от увеличение на пенсиите при 200 лева пенсия едно, а при няколко хиляди лева заплата е друго, нали така? Вие обсъдихте ли го предварително това с ГЕРБ? Ние сме го внесли в Комисията по бюджет и финанси. Такава е процедурата в парламента. И въпросът е много простичък. Ти просто даваш примери. Тук не говорим за заплатите въобще, говорим само за заплатите на парламента, на министри, заместник министри, политически кабинети, областни управители, заместник областни управители. Тоест, политическите фигури във властта. Еми в края на краища, когато вземеш 2-3-4 хиляди лева заплата, можеш 2016 година да минеш без тези 120-150 лева увеличение на заплатата? Не можеш. Няма да умреш от глад. Дай пример на хората, а не ти да вземеш увеличение толкова колкото е заплатата на, т.е. колкото е пенсията на един човек в... Да му дадеш 3%. Така. Това е единственото съображение, нищо друго. Плюс това го има и в програмата на Патриотичния фронт. Също така предложихме да се замразят, т.е. не да се замразят, а да се намалят наполовина субсидиите на политическите партии. От 11 лева да паднат на 6 лева на глас. Т.е. по този начин бихме спестили едни 50 милиона лева, с които, разбира се, няма да обърнем икономиката на България. В смисъл няма да я направим цветуща, но с тези 50 милиона лева можехме да решим проблема на... Примерно да кажем, последните, които протестираха, искаха по-високи заплати. Това бяха музейните работници, хората, работещи в архивите. За това става въпрос, за нищо друго. Съжалявам, че този път отново не се случи. Само, че и се надявам някой ден да успеете. Само че какво стана? Излязоха колеги депутати и казаха, ама това е популизъм. Моят отговор им беше, господа, няма да стане популизъм, ако го гласувате. Ще стане реалност. Когато обясняваш на хората едно, правиш друго. Затова хората не ти вярват и те псуват. Много... Това стана като лавица с ВИК и топлофикация. ВИК ли е, не топлофикация, да, и на вас да ви. Еми, добре, ама мен това не ми харесва. Какво очаквате?